При този дрес код аксесуарите е хубаво да бъдат наистина много така малко. Дрес-кода черен, гол и боски носи бяло. Чертежи на поднос, тук те гърбат за нещяло. В квартала ми купоне, майката си е бал. 9 мм, студеното ти тяло. Дрес-кода черен, гол и боски носи бяло. Чертежи на поднос, тук те гърбат за нещяло. В квартала ми купоне, майката си е бал. 9 мм, студеното ти тяло. Брал съм и серия, още много ще направя. Не съм те виждал скоро, всичко топли е му право. Застане ли ми некои, съсипвам го изцяло. Възможностите си не публикувам като цяло. С дебелия в махлата обикалям с най-чанта. 48 часа и блокирам адвоката. Банкомата ще го помпа и прекъсваме контакта. Круза депутатите, обичаме хазарта. Не съм на себе си, обаче в учито помярка. На обдасвана копешка, начертана до мушарка. Няма как да бъде с мекоста само за санитарка. Крокодили, медузи, лисици, дрехи от зоопарка. Снимка за районното, я се усмихни. Хем сте проститутки, хем не правите пари. Излязох за кафе, патрулки спират ме по трих. Преебаха ме преди, сега ще взимате брати. Дрес-кода черен, гол и боски носи бяло. Чертежи на поднос, тук те гърбат за нещяло. В квартала ми купоне, майката си е бал. 9 мм, студеното ти тяло. Дрес-кода черен, гол и боски носи бяло. Чертежи на поднос, тук те гърбат за нещяло. В квартала ми купоне, майката си е бал. 9 мм, студеното ти тяло. От вратка на вратка, поблизо до милиона. Южа си го знае, че престъпваме закона. Материал ми е то, даже питайте Диона. Текери ми вада, позватене микрофона. Само да те питам, брат, кой е тарикат? Забърквам ги по 10 дена и ги правиме балат. 100% real shit, 100% психопат. Роден и кален, брат, в манускрафт. И като вият се озират, кеша над курвица, два трябва се дресират. Аз успивка ги презирам и парите се прибират. Само кажи какво ти трябва и веднага се намира. Дрес-кода черен, гол и боски носи бяло. Чертежи на поднос, тук те гърбат за нещяло. В квартала ми купоне, майката си е бал. 9 мм, студеното ти тяло. Дрес-кода черен, гол и боски носи бяло. Чертежи на поднос, тук те гърбат за нещяло. В квартала ми купоне, майката си е бал. 9 мм, студеното ти тяло. Специални поздрави, бате, за моите най-големи братя, за Донора и за Луската. Ус! Хаш!